И здравейте, хора! Днеска ще играем Майнкрафт. Брата ми е тук, ето чуете го. Наска! Бебе! Айде говори. Чухте ли го? Много е сладък. Ще качим видео за него. Много сладък е. Тоест аз вече в каналата ми имам негово видео. Съм качил, гледайте го и го харесайте. Поникнали са му точно... почнахме. Първите две зъбчета. Хора, както... Чакайте. Ще излезнем отвън. Хора, аз не съм същият сървър. Аз съм ново такова. Направил съм си нова къща, открих ето това село. Здравейте! Така съм си направил, одеве съм играл ето тази къщичка с ферма. Брата ми нещо много реве. В следващия клип ще таковаме, ще огледаме там в това село. В следващия епизод обаче. Така, я да видим, трябва ли да спим? Не. Така. А сега само ви покажем. Вижте само колко много желязо. Един стек и половина желязо имам. Сега ви кажа, отивам да събирам дърво да имам. Не викай Насе. Отивам за дърво. Ето това ще го взема. Така. Ето, то ще се махне. Искам да имам просто дърво. О, не, това ме удря. О май гад! Крипър се зареви точно до мен. Всъщност аз май, че имам дърво, така че май няма да ме е нужно. Я да видим. Така. Добре, тук имам 4 плюс 9. О, имам бая дърво. Няма да ме е нужно. Така ще вземем. Така ще вземем да си направя за палка. Така. Се качвам горе. Ако се чудите тези работи отстрани какви са, това са ми контролите за контролера. Тук ми казва какво мога да таковам. Тук, примерно, ето така си изпръгам кирката. Тук има една пауза, дето да се таковам. Имаме едно В. Значи в следващото видео ще ви покажем как играем Майнкрафта на контролите ми.
Така, сега тук какво ще я правя? What? Така. На 3. 1, 2, 3. Бум, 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 бум. То навън е нощ. Давай да спим. Даже хора, мисля още сега да изследвам селото. Ето тук аз откраднах на визичарите за моето. Така, първо ще изследвам ето тази. Така, тук няма чест. Това село, между другото, е голямо и тук няма чест. Хора, пишете долу в коментарите, вие виждали ли сте куче да бяга от котка? Защото точно докато записвам видеото и това се случва. Току-що една жълто-бело-черна котка погоня едно пухкаво куче и то избяга. Тук има нещо като чест. Добре, няма нищо. Тук е рибарска къщичка. Хайде де. Готово. Записвам видео, бе. Не го гледам. На се. Хора, пишете в коментарите, това за първи път го виждам в селата. Пишете за какво го използват ето това визичарите, ако знаете. Така. Тук, ако не се лъжа, мисля, че имаше пещера и желязо. Добре, хора, в следващото видео, вместо да доизследваме селото, ще изследваме тази пещера. Чест. Хляб. И емералд. Я да видим него селянин, ако мога да търгувам с него. Горкия селянин. Така. Каже на кожени панталони. Ти не си добър търгов. Селянин. Олеко. Хора, това беше видеото за днес.
Пишете долу в коментарите, ако ви е харесало. Пишете долу в коментарите, харесало ли ви е видеото. И това беше всичко от мен. Чао!